Отбора на Берое в груповата фаза ще срещне съставите на Вида Баскет Видин, Етър 49 Велико Търново и Академик Пловдив. Години Стара Загора не се е класирал. Тая година, може би на тази възраст бяха най-много отбори, над 50. Имаше много пресявани зонални първенства. Накрая ги отделиха 30 отбора в 6 зони и най-добрите 2 и най-добрите по избор 3 се класираха за финали. За първ път е в такъв формат на 16 отбора, на 4 групи по 4. Избегнахме и може би най-силните отбори на Черно море, на Буба и на Левски. Групата ни е горе-долу добра. Ще играем. Условията са добри, доколкото знаем, играем в зала Универсиада. Така че нека децата да видят наистина един баскетболен празник. А добре ли е подготвен отбора и познавате ли съперниците си? Значи, които преди една седмица имаше едно първенство за ученици, повечето от тия отбори участваха, примерно Пловдив и Видин. Гордо имам представа за най-добрите им състезатели. Както при нас, така и във всички деца, това е възрастта на 7-ми клас, те имаха някакви матури, има и родителски амбиции, всички се бяха насочили усилията си повече към тия участие за по-добра диплома и по-добри учебни резултати. Първият отбор от всяка група се класира директно на четвърт финал и почива във втория етап, а вторите и третите играят помежду си за влизане в осмицата. Победителите от тези двойки се класират на четвърт финал, където ще срещнат първенците в четирите групи.